Шари, ще има ли през Фейсбук? Здравейте! Медитацията ще започне след няколко минути. Имайте търпение. Още няколко минути да изчакаме, както казахме. В 18:30 ще започнем. И така. Радвам се, че се отзовахте на тази покана. Да сме заедно. Днеска деня явно е специален. Много хора са готови за тази инициатива явно. И тъй като става въпрос за мир, може би видяхте картинката, която е на заглавието на корицата на това събитие. Много хора хванати за ръчичка. Въпросът е, ще запиша това събитие между другото, после ще мога да го споделя. Въпросът е, защо понякога ни е трудно да се хванем за ръце? И какво ни пречи да се хванем за ръце? Наскоро водих този разговор и страха да не бъдем наранени. Нали? Страх ни, притесняваме се да не бъдем отново наранени. Но тук има нещо много интересно. Няколко думи преди да започнем с медитацията. Защото мисля, че е пряко свързано. Когато имаме някакъв конфликт, било то вътрешен или външен, обикновено всичко, което е в нас, то после се проектира и навън. Нали така? И ние не искаме после да подадем ръка, не искаме да започнем мира.
Казват някои учители, че няма път към мира, че самия мир е път. Няма действие. Ние искаме интелектуално да измислим някакво действие да направим, с което да създадем мира. И много войни се водят за мир, което е изумително. Искаме за мир, ние воюваме за мир. Това няма смисъл. Та подаването на ръка е много свързано с страх, за да не бъдем разочаровани. И призовавам всички да го направим, да подадем ръка, но не мога да обещая, че няма отново да бъдем наранени. Защо? Защото това не зависи от подаването на ръка. Много е интересно. Когато подадем ръка, след малко, след известно време, нали казваме, всяко чудо е за 3 дни. И двете страни са някак благи, спокойни. Но след известно време започва вътрешния диалог. Дебат става. Човек започва да дебатира вътре в съзнанието си. Какво направих аз, какво направи друг? И това създава проблема. Аз отново му подадах ръка, аз отново започнах. Но проблема кое е? Че си подал ръка или че после се започна вътрешната война, вътрешния конфликт? Така че затова казвам, ако подадем ръка, то това няма нищо свързано с предстоящия конфликт, който би могъл да стане. Конфликта не зависи от подаването на ръка. Едното си е уж мир, а другото е истинския мир. И можем да наблюдаваме този процес в нас. Когато сме решили да водим мир, а не война, когато ума ни започне да хитрува, след няколко дена започва да вижда ситуации или дори живота го поставя в такива ситуации да има някакви трудности. И той започва тогава да се сеща и да мисли. Така стана, преди как беше и отново започва конфликта. И войната продължава. Защо го говорим всичко това? Ние можем да повлияем изключително много на световния конфликт, когато решим вътрешния си конфликт. Защото как бихме могли да дадем пример на някого, ако ние нямаме мир в себе си? Има много истории, в които учители са отишли в държави, воюващи с десетилетия. Какво толкова мислите, че им е казал? Просто им е дал примера за мира. Донесъл е мира, и тя ги е докоснал именно това. Защото войната няма спиране. Най-лесно е да я започнеш, а най-трудно е да я спреш. Или пък най-лесно. Просто подаваш ръка. И така, предлагам ви в момента да подадем ръка първо на конфликта вътре в нас и след това да го покажем на света. Нека да се настаним удобно. За около 20-30 минути, не повече, ще продължи медитацията ни. С затворени очи, изправен гръб. Нека да е позата да е удобна, все пак гърба да е добре изправен, но да е комфортно. Нека вдишаме дълбоко. Хайде, още веднъж едно дълбоко вдишване, да задържим въздуха после за няколко секунди. И бавно да издишаме. Нека осъзнаем пространството, в което се намираме. Мястото, на което седим. Нека вдишаме дълбоко отново. И когато издишаме, да се отпуснем на мястото, на което седим.
да осъзнаем нашето физическо тяло. Той е прекрасен инструмент, нашият храм, подарък ни от природата. Нека да го почитаме. С едно дълбоко вдишване, нека да го проветрим и да се отпуснем в него. Да осъзнаем цялото тяло, краката, ръцете, торса. Нека да е в покой. И да насочим внимание към дишането си. Въздуха влиза през ноздрите, достига дробовете и след това напуска тялото по същия път наобратно. И образува нещо като подкова. Вдишването започва малко под носа. И издишването приключва на 10-15 см под носа. Нека наблюдаваме за малко този феномен, който се случва без усилие. Забележи как в дишането има малко напрежение. В вдишването, дори в издишването има леко трептение. Някаква съпротива. Наблюдавай тази съпротива. Може би е част от конфликт в тебе. Осъзнай този вътрешен конфликт, ако има такъв. Каквото и да изплува като мисли, като чувства от деня, от миналите дни назад, от миналото. Направи му място, покани го да дойде. Усети къде е това стягане, къде е това трептение в тялото, може би в областта на гръдния кож. Нека вдишаме дълбоко, да насочим отново вниманието към дишането, към тази подкова, която се образува, когато вдишваме и издишваме. Затова и подковата е символ на късмета, защото дишаш. Нека имаме вътрешна усмивка от това, че сме късметли. Изпълни се с тази вътрешна усмивка, вътрешна радост от това, че просто можеш да си поемеш въздух сега. И да издишаш и да се отпуснеш. Забележи дали там е конфликта, който беше по-рано, съпротивлението, мислите, емоциите, чувствата, каквото и да се появява в съзнанието ти. Направи му място, не го отблъсква и не се прави, че го няма. Просто го покани. И се отпусни с него. Обгърни го с усмивката си.
Насочи вниманието си в областта на гърдите, в нагръдния кош, където е нашият център на любовта. Да вдишаме дълбоко и нека генерираме тази сила, тази светлина от центъра на нашето сърце. Не просто вътре в тялото, около гръдния кош, не вътре в него, около него, пространство около гръдния кош. Разшири това място, направи място там за светлина и пространство. С дълбоко вдишване. Изпълни се с мир от вътрешната си усмивка. Вдишай с усмивка. Нека има лека усмивка и на лицето дори. Може дори да е малко изкуствена. И издишай с усмивка. Усети как се разпъва усмивката от сърцето ти, от гръдния ти кош, навън във всички посоки. С дълбоко вдишване. Осъзнай вътрешния конфликт, ако има такъв. Може да има някакво стягане в тялото. Дишай дълбоко. Изпълни се със светлина, с загриженост, с внимание към себе си самия първо. Не е нужно да продължаваш конфликта, какъвто и да е той, дори да е абстрактно. Просто продължи да дишаш и да чувстваш късметлията в теб. Безкрайния мир, който е истинската ти природа, истинската ти същност, който се излива през сърцето ти навън във всички посоки. Ние сме като кристали, които могат, като всеки друг скъпоценен кристал, да подсилят светлината, да я фокусират и да я насочат. Осъзнай вътрешната си светлина. Която минава през теб, като през кристал, а ти я подсилваш, засилваш и фокусираш към всяка болна точка в теб или навън от теб. Всички ние сме кристали. Като кристали. И можем да осъзнаем нашето висше съзнание, като един по-голям кристал, с което сме свързани. И можем да насочим нашата светлина към този по-голям кристал. Това по-голямо висше съзнание, което ни свързва постоянно. Насочи светлината си. Засили я насочи. Нека да обединим силите си, да осъзнаем нашата единност за едно. С дълбоко вдишване.
Нека този мир се насочи на едно място, в големият кристал, голямото съзнание, който ще увеличи многократно, безкрайно много пъти тази сила, това милосърдие, тази загриженост, този мир. С дълбоко вдишване, с усмивка, дълбоко вдишване. Нека насочим цялата светлина на едно място, към големият кристал, към големият ум, голямото съзнание. Да фокусираме силите си заедно и сега да ги насочим към нашата прекрасна планета. Прекрасната планета Земя. Да я обгърнем в този златен лъч от светлина, от мир и тишина. С дълбоко вдишване. Светлината ще достигне до всяко същество на планетата Земя. Абсолютно всяко едно същество, без изключение, като разбира се ще се съобрази с неговата свободна воля, доколко е готово това същество, тази душа да възприеме светлината и любовта и мира, така че да не нарушаваме свободната му воля. Но ние продължаваме да греем с усмивка, с дълбоко вдишване и с мир. Да окъпем цялата планета в златна светлина. Дълбоко вдишване. Нека да дадем този пример на вътрешен мир. Да го насочим към всички нуждаещи се, към всички конфликтни зони по света, всички страдащи. Към всички континенти, към всички същества, без изключение. Със съобщението. Нека да изпратим това съобщение. Ти си обичан. Ти си радост и мир. Ти си обичан, ти си радост и мир. Ти си обичан, ти си радост и мир. Нека вдишаме дълбоко и се отпусни. Почивай сега в себе си. Почини си. Остави всички
усилия. Светлината грее, свети във всички посоки, по цялата планета, от нас, навън. Сега е време за почивка. Остани буден и си почивай. Пусни всички усилия. Пусни дори усилието да се отпуснеш. И просто си почивай. Ти си радост и мир. Радост и мир. Ти си радост и мир. Нека вдишаме дълбоко. Осъзнай ума, мислите, чувствата, ако има такива. Нека още едно дълбоко вдишване. Осъзнай своето дишане. Подковата на късмета, която е винаги тук. Осъзнай тишината, която е винаги в теб. Винаги на фон, зад всеки друг звук. Зад всеки конфликт. Тишината е винаги там. Напомня за твоето съвършенство и за твоята истинска същност. Мира. Дълбоко вдишване. Да осъзнаем физическото тяло.
Да осъзнаем мястото, където е, помещението, мястото, на което седиш. С дълбоко вдишване, в свой ритъм, придвижи вниманието си към заобикалящата ти среда. Дълбоко вдишване. В свой собствен ритъм осъзнай ръцете, стъпалата, раменете на физическото тяло. Бавно можеш да се опиташ да ги раздвижиш. И с още едно-две вдишвания, когато се почувстваш готов, можеш бавно да разтвориш очи. И това е краят на медитацията. Признателно за всички, които се включиха. Следете групата, канала. Планираме всяка седмица да правим тези събития, защото всички имаме нужда от това. Заедно сме по-силни. И се чувстваме заедно най-малкото.